Така, шеста глава от Деяния на апостолите, от 8 стих. А Стефан, пълен с благодат и сила, върши големи чудеса и знамения между людите. Тогава някой от синагогата, наричана синагога на либертинците и от киринейците и александрийците, и някой от Киликия и Асия, повдигнаха се и се препираха с Стефан. Но не можеха да устоят срещу мъдростта и духа, с който говореше. Тогава подучиха човеци да казват: чухме го да говори хулни думи против Моисей и против Бога. И подбудиха людите, старейшините и книжниците, и като налетяха върху него, ловиха го и го докараха на Сидреона, където поставиха лъжи свидетели, които казаха: този човек непрестанно говори хулни думи против това свято място и против закона. Защото го чухме да казва, че този Исус Назарянин ще разруши това място и ще измени обрядите, които Моисей ни е предал. И всички, които седяха на Синедриона, като се вгледаха в него, видяха лицето му, като че беше лице на ангел. Тогава първосвещеникът рече: така ли е това? А той каза: брати и бащи, слушайте. Бог на славата се яви на отца ми Аврама, когато беше в Месопотамия, преди да се засели в Харан, и му каза: излези с отечеството си, из рода си и ела в земята, която ще ти покажа. Тогава той излезе от Халдейската земя и се засели в Харан. И оттам, след смъртта на баща му, Бог го пресели в тази земя, в която вие сега живеете. И не му даде наследство в нея николкото една стъпка от нога, а обеща да я даде на притежание, за притежание на него и на потомството му след него, докато той още нямаше чадо. И Бог му говори в смисъл, че неговите потомци щяха да бъдат преселени в чужда земя, където щяха да ги поробят и притесняват 40 години. Но аз рече: Бог ще съде народа, на който ще робуват, и след това ще излязат и ще му служат на това място. И му даде в завет образването, и така Авраам роди Исак. И образа го в 8-я ден. Исак роди Яков, а Яков 12-те патриарси. На патриарсите завидяха на Йосифа и го продадоха в Египет. Бог обаче беше с него и го избави от всичките му беди и му даде благоволение и мъдрост пред египетския цар Фараон, който го постави управител над Египет и над целия си дом. И настана глад по цялата египетска и хананска земя и голямо бедствие, и бащите ни не намираха прехрана. А Яков, като чу, че имало жито в Египет, изпрати първи път бащите ни, а на втория път Йосиф се откри на братята си, и Йосифия род стана известен на фараон. А Йосиф прати да повикат баща му Яков и целият му род, 75 души. И тъй Яков слезе в Египет, където умря той и бащите ни. И пренесоха ги в Сихем, да ги погребаха в гроба, който Авраам беше купил с цена в сребро от синовете на Емор, бащата на Сихем. И като не приближаваше времето да се изпълни обещанието, което Бог беше дал на Авраам, людите бяха нараснали и се умножили в Египет, докато се издигна друг цар над Египет, който не познаваше Йосиф. Той, като проявяваше коварство против нашия род, постоянно притесняваше бащите ни, защото да хвърлят кърмачетата си, за да не остават живи. Това време се роди Моисей, който беше прекрасно дете и когато храниха 3 месеца бащиния му дом. А когато го хвърлиха, фараоновата дъщеря го взе и го отхрани за свой син. И Моисей беше научен
на всичката египетска мъдрост и беше силен в слово и дело. А като навършваше 40-та си година, дойде му на сърце да посети братята си израелтяните. И виждайки един от тях, онеправдан, защити го от мъсти на притеснителя, като порази египтянин. Мислейки, че братята му ще разберат какво избавление им дава Бог чрез неговата ръка, но те не разбраха. На другия ден той им се яви, като когато двама от тях се биеха и като искаше да ги помири, каза: човеци, вие сте братя, защо се онеправдават един друг? А този, който онеправдаваше ближния си, го отпъди и рече: който е поставил началник и съдя на нас, и мене ли искаш да убиеш, както уби вчера египтянина? Поради тези думи Мойсей побягна и стана пришелец в Мадиамската земя, където роди двама сина. И като се навършиха 40 години, яви му се ангел Господен в пустината на Синайската планина сред пламъка на една запалена капина. А Мойсей, като видя гледката, почуди се, но когато се приближи да разгледа, дойде глас от Господа: аз съм Бог на бащите ти, Бог Авраамов, Исаков и Яков. И Мойсей се разтрепери и не смееше да погледне. И Господ му каза: събуй обущата от нозете си, защото мястото, на което стоиш, е свята земя. Видях страданието на людите ми, които са в Египет, чух стенанието им и слязох, за да ги избавя. И Елай ще ти изпратя в Египет. Тогава Мойсей, когато бяха отказали да приемат, като му рекоха кой те е поставил началник и съдя, него Бог чрез тогова Мойсей, когато бяха отказали да приемат, като му рекоха кой те е поставил началник и съдя, него Бог чрез ръката на ангела, който му се яви в капината, прати за началник и за избавител. Той ги изведе, като върши чудеса и знамения в Египет, Червеното море и пустината пред 40 години. Това е същият Мойсей, който рече на израелтяните: Бог ще ви въздигне от братята ви пророк, като въздигне и мене. Това е онзи, който е бил в църквата в пустината, заедно с ангела, който му говореше в Синайската планина, както и с бащите ни, който и прие животворни думи да ги предаде на нас. Когато вашите бащи не искаха да послушат, но го отвърлиха и се върнаха със сърцата си в Египет, казвайки на Аарон: направи ни богове, които да ходят пред нас, защото този Мойсей, който ни изведе из египетската земя, не знаем какво стана с него. И през онези дни те си направиха теле и принесоха жертва на идола, и се веселяха пред това, което техните ръце бяха направили. Затова Бог се отвърна от тях и предаде да служат на небесното войство, както е писано в книгата на пророците: дома Израилев, на мене ли принасяхте заклани животни и жертви 40 години в пустината? Напротив, носехте скинята на Молох и звездата на бога Рамфан, изображения, които си направите, за да им се кланят. Затова ще ви преселя оттатък в Вавилон. Скинята на свидетелството беше с бащите ни в пустината, според както заповяда онзи, който каза на Мойсей да я направи по образа, който бе видял, която нашите бащи по реда си приеха и внесоха с Исус навие в владенията на народите, които Бог изгони пред нашите бащи. И така стоеше до дните на Давид, който придоби Божието благоволение и поиска да намери обиталище за Яковия Бог. А Соломон му построи дом.
Но Всевишният не обитава ръкотворни храмове, както казва пророкът. Небето ми е престол, а земята му е подножие. Какъв дом ще построите на мене, казва Господ, или какво е мястото на моя покой? Не направи ли моята ръка всичко това? Коробовратни и с необразено сърце и уши. Вие всякога се противите на Святия Дух. Както правиха бащите ви, така правите и вие. Кого от пророците не гониха бащите ми, а още избиха онези, които предизвестиха за идването на този праведник, за когото вие сега станахте предатели и убийци. Вие, които приехте закона чрез ангелско служение и не го опазихте. А като слушаха това, сърцата им се късаха от яд и те скърцаха за зъби срещу него. А Стефан, бидейки пълен със Святия Дух, погледна на небето и видя Божията слава Исус, стоящ от дясно на Бога, и каза: «Ето, виждам небесата отворени, човешкия син, стоящ от дясно на Бога». Но те като изкрещяха със силен глас, запушиха си ушите и единодушно се спуснаха върху него. И като го изтласкаха вън от града, хвърляха камъни върху него. И свидетелите сложиха дрехите си при нозете на един момък на име Савел и хвърляха камъни върху Стефан, който призоваваше Христа, казвайки: «Господи Исусе, приеми духа ми!» И като коленичи извика със силен глас: «Господи, не им считай този грах!» И като каза това, заспа. Амин. Така, може да седнете. Знаете за какво става дума. Обвиняваха го, че е против Мойсей и закона и че ще промени обряди. А какво? Беше неговата защитна реч точно по закона и по пророци. Точно по закона и пророците. И въпреки това го убиха. Защо? Защото им каза истината. Вие го предадохте и вие го убихте. Чрез ръката на езичните. И сега, какво да кажем за първия мъченик на църквата, дякон Стефан? Това е първия убит мъченик след Господ Исус Христос. Разбира се, евангелския свят казва: ние не вярваме на мъчениците. И ние не вярваме, че дякон Стефан е светец и светия. Ние сме по-големи светци от него. Какво искам да ви кажа? Светец е човек, който със живота си и със смъртта си е прославил Бог. Това е светец. Много хора мислят, че да бъде светец, трябва да върши големи, да мести с планини или нещо друго. Свят човек е он, който живее според Божия стандарт. Ние ще говорим, ако сме живи следващия път, някакви места ще ви прочета от книгата Ездра, която я няма в протестантските библии, но там има неща, които се отнасят за сегашно време, за сегашното време. Какво става света, какъв разврат е, какво падение е, защо се раждат деца с аномалии и така нататък. Това е защото целият свят е отстъпил. И ангел Уриил казва на Ездра: човечеството ще остарява и ще обеднява от разум, от мъдрост, от добродетели и ще отслабва като стар човек, който остарява, докато дойде онзи, който ще съди живи и мъртви и ще отговори и ще отмъсти за всяка капка пролята невинна кръв. Аз знам, че моите врагове, каза днес един брат, дишат във врата ти, вика, и затова имаш проблеми. Но трябва да знаем истината.
всяка капка кръв вика за отмъщение. Кръвта на Стефан и кръвта на апостолите и кръвта на мъчениците, които бяха избити, викаше към отмъщение. И Господ Исус Христос каза: от кръвта на Авел до кръвта на Захария, който убихте между жертвеника и храма, вика за отмъщение. Всяка капка кръв ще бъде отмъстена. И всички от ние, които викаха разпни го, след 37 години римляните ги разпънаха на кръст. Това църквата мълчи, обаче евреите мълчат, но това е истината. Това е истината, за която Йосиф Флавий и свидетел в неговата книга, там Юдейската земя. Гората около Йерусалим, аз бех в Йерусалим, той е на един хълм отгоре на хълма и целият хълм е в гора. Тая гора е била изсечена, от нея са направени кръсти, кръстове и се избили ония, които викаха разпни го. Сигурен съм, че ето тия, които убиха дякон Стефан, също са били разпънати на кръст. Затова нека помним думите на Господ Исус Христос. Ръка, която пролива кръв, и нейната ръка ще бъде, кръв ще бъде пролят. Това е, ако не е неговата на самия убиец, то ще бъде на сина му или на внука му, и затова Бог даде шанс. Като посланници на Господ, казва апостол Павел, ние идваме, за да ви кажем, помирете се с Бога. Бог предлага мир на човеците, но човеците не искат мир, искат те да командват, обичат войната. Питат журналистите: абе, нема ли нещо хубаво останало в България, да покажете нещичко хубаво. Но хората не искат да гледат хубаво. Хората да искат да гледат разрушения, войни, убийства, разврат, те това искат да гледат. Или добрата новина не е новина. Лошата новина е добра новина. Пускаме телевизора да чуем колко убийства, колко катастрофи, колко, не знам, грабежи и така нататък. Но ние вярваме, че идва времето, когато ще дойде Господ, Сатана ще бъде вързан, няма да има нито убийства, нито катастрофи, всичко ще бъде нормално. И това така трябва да бъде поне в църквата, която е посолство на Господ Исус Христос в този покварен, извратен и нечестив свят. Църквата трябва да бъде посолство, в което да живеят други хора. Да живеят хора, които обичат мира, които обичат да бъдат добротворци, съчувствителни, състрадателни, а не да крещат убий го, да хвърлят камъни, да хапят и по този начин, по най-различен начин, нали, да се изявяват като зли човеци. Апостол Павел пише: внимавайте, като се хапете, да не се изповядете. Аз съм го казал този пример, когато беше земетресението в Скопие. Отидахме, Скопие беше разрушено. Намерихме църквата и там пастира каза: миналата неделя имаше служба, но нито един македонец не дойде на служба. Имаше само чехи, тая неделя пък има само българи. Господ ни събра, едни от Бургас, едни от Варна, едни от София. Там се запознахме. И след службата аз попитах жената на пастира: бе, сестро, защо така е станало, че църквата е празна? Ние в България мислим, че македонци са много по-вярващи от българите. Вика, така беше. Но се изпълни словото. Какво стана? Като се хапахме, изпоядохме се, брат. Изпоядохме. Сигурно и вие един друг сте усещали,
че хората ви хапат с думи по един или по друг начин, че не годуват. Защо не годуват? Защото те, ето като тия първосвещеници, книжници, фарисеи от тая синагога, от оная, от 10 синагоги, от Александрия, Кибернинска, не знам каква, обаче не могат да устоят на дякон Стефан. Защо? Ами защото те се борят със Святия Дух. Не е дякон Стефан. Те се борят със Святия Дух и кой ще устои срещу Святия Дух? Ма никой не може да устои. Който и ще да е, какъв ще да е. И затова той ни казва, не се бойте, когато ви изправят или ми обвиняват. Не се бойте, защото Божия Дух ще говори от устата. И ще видя такава мъдрост. И въпреки, че го видяха, че лицето му свети, че светеше лицето му, озлобени започнаха да фърлят камъни срещу него. И тук има нещо, което той казва, че вижда небето отворено, вижда престола на Бога, но до Бог стои Господ Исус Христос, помазаника, стои прав. И така тълкуваме това стоене на помазаника, тъй като пише в Библията, ангелите казаха на апостолите, възнесе се на небето и седна отдясно на Бога. И в символа на вярата казваме и седна отдясно на Бога, но тук видим, че той стои. Той се е изправил, за да посрещне своя свидетел, дякон Стефан, който е първият мъченик и който е вторият след разбойника на кръста, който влиза в Христовото царство на небето. Там, при него, още днес ще бъде с мен в рая. Каза на разбойника. Защо? Какъв е що разбойник? Осъден за престъпления. Защо него прие? Защото той се призна и каза, ние справедливо сме осъдени. Ние справедливо сме осъдени. И се обърна към него. Господи, признава го за Господ. Спомни си за мене, когато дойдеш в царство, изповядва, че Исус ще се върне, че ще възкръсне и ще бъде жив и ще върне. Това иска Господ от нас. Ние справедливо сме болни. Ние справедливо сме наказани. Ние справедливо ни повишават цените на тока и на парното. Сега говорят пак, че повишават цените на... И там некои обяснява, че няма да стане. Дали ще стане, дали няма да стане, не знам, но справедливо. Защо? Защото не искаме да слушаме гласа на Господа нашия Бог. Нашия народ предпочита да лъже, да краде. И сега един дърводелец имаше при нас, бай Георги, той казваше на шефа ми, вика, шефе, където църквите са празни, затворите са пълни и болниците са пълни. И ето точно това е. И болниците в България са пълни сега. Ето Пирогов казват, не излизайте, не ходете по моловете, не правете това, защото някакъв вирус търкаля хората ги натръскал. Защо? Защото не искат да отидат на църква. Ако беха напълнени църквите, няма да стане. Господ ще ни защити. Каквито и вируси да има, Господ ще ги ликвидира вирусите. Обаче църквите празни. На Рождество Христово аз отидах в Александър Невски. Верно, имаше много народ, обаче имаше 10 автобуса, които бяха дошли от Гърция. И тия хора от Гърция са дошли да влезат тук в Александър Невски. А по-миналата неделя пак минах от там, може би преди 2-3 недели, минах от там
човека проповядва на Авона 20 души. 21 души в този вече 2-милионен град. И виждаме и по другите църкви колко народ има. И конгрешанска, и методистка, и колко са църквите тук в София. И полупразни. Този обикновен човек, дърводелец, прост човек е прозрел истината. Защото Бог му е открил. Където църквите са празни, болниците и затворите са пълни. И нека тук да си спомним и за този първи мъченик. И сега, ние не можем да почитаме светиите и мъчениците. Защо? Ами защото днеска ми се обажда една сестра. Защото ние не имаме право да им се молиме на тях. Ама викам, кой те кара да се молиш на тях? Ама не, православните се молят на тях. И как се молят? Как се молят? Казват ни, свети Стефане, спаси душата ми. Не знам, е като не знаеш, защо говориш. Православните се молят, Майко Богородице, моли твоя син да се смили над мене. Или свети Стефане, моли Господа да се смили над мене. Ема пак не е правило да се молиме на светиите. Да, аз съм съгласен с теб. Но не е грешно. Защо? Ами защо ти ми се обаждаш и викаш, брат Петре, моли се за мене. Трябва да не съм по-голем светец от свети Стефан. Защо ме караш? Ама ти си жив. Ама и той е жив. И той е жив. И те са живи. Сега, аз съм съгласен, нали, че ние директно имаме право да заставяме пред престола на благодата. След като Исус с тялото си разкъса завесата, в която зад която завеса нямаше право да влиза никой, освен първосвещеник и то един път в годината. Сега всеки може да влиза там. И директно да отправя молитвите си на живия Бог, чрез името на Господ Исус Христос. Но тия, които търсят да почитат и уважават светиите, като дякон Стефан, не вършат грехове. А те трябва да им се каже на тия хора, че Исус ги чака да се помолят директно на Него. Но ако използват други човеци да се молят за тях, също не е грех. Също не е грех. Защото ми се обаждате, моли се, брат Петър, аз да не съм по-голем от свети. Но ти сами се моли, брате, защото имаш това право. Веднъж дойдоха ни католици у дома и казват, ние не имаме право директно да се молиме на Исус. Защо? Ами защо ми дават пример? Защото може да имаме една нужда некаква тук в България, която може да я разреши само Тодор Живков. Обаче там никой няма да ни пусне. Затова ние отиваме при негови приятели, министри или при майка му и казваме, моля ти се, ето имаме такава молба, представи я на твоя син, да ни помогне и да разреши проблема ни. И аз си спомням, че им казах, а защо вие не отидете директно при него? Ма немаме пропуск. Нема да ни пуснат Министерския съвет, в президентство. Е, викам, как да немате пропуск, бе? Аз имам пропуск. Аз имам пропуск. И вие имате, ама не искате да ги използвате. Е, какъв е този пропуск? На пропуска пише, дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Ето, Божия син ми е дал пропуск и аз отивам с този пропуск
И ангелите казват, заповядай, лез, заставя във Светая Светих и си представи нужда. Но не бива да осъждаме другите, които постъпват по този начин, или пък е страшно, страшно е, когато некои се присмиват на светиите и казват, абе, какви светии? Те не са светии. Но всеки един от нас ще бъде изпитан. Ще бъде изпитан, разбира се, не всеки ще се удостои с мъченически венец, но некои ще се удостоят, защото ще дойде време, когато ние виждаме, че нещата няма да се оправят и не се оправят и стават все по-зле и по-зле. Идват шамари, идват бедствия, идват наказания. Ние сме задължени да се молиме за България. Аз лично нямам такива откровения, но една сестра с нощи ми каза, между другото, вика, не смея да го кажа, но ми се казва, че тази година ще има много бедствия в България, защото българския народ не се кае. Той само приказва за покаяние и не се кае. И църквите са пълни с непокаяни грешници. Те си ходят на църква, вършат и беззакония, крадат, лъжат, блудстват, прелюбодействат и викат слава на Бога. Одеве си говорихме с сестра Ваня за едно време, доктор Лонг, какви меха хората тогава, с какво страхопочитание, с как влизаха в църквата, как влизахме в църквата, не се чуваше да бръмне, муха ще се чуе. Веднага на колене, веднага на молитва, пребъдваш вътре в молитва. С такова страхопочитание. И лека по лека това нещо се измени и църквата лека по лека сега в България вече се превърна в театър, в музикален, естраден театър, а некъде в драматичен театър. И благоговението и страхопочитанието отстъпиха и станахме много интимни с Бога. Дано Господ ни даде през настъпващата година да усетим Неговото присъствие, да усетим радостта от спасението, да се върне радостта ни, както в началото, да се върне първата ни любов и да ни даде да избегнем, както е писано, все, що има да върхлети върху Вселената. Аз си спомням за този ансамбъл Александров. Гледал съм ги по телевизия, тук в България идваха чудесен ансамбъл. Руски ансамбъл. Нима са мислилите, че ще паднат там в океан, в морето и ще загинат. Мислил ли е някой, като се е качвал на самолета? Мислил ли е сутринта, че на другата нощ се яви пред Бога? Не е мислил. И като си мислех по този въпрос, си направих сметка, че аз съм летял, мисля, че повече от 21 пъти и Господ ме опазил. 20 и няколко пъти с такъв транспортен самолет, два пъти до Русия, три пъти до Германия, три пъти до Чехия, три пъти до Франция, даже четири пъти до Франция и навръщен минах през Франция. И Господ ме опазил. Макар че, когато пътувах за Чили, тук стана една сестра и каза, ау, виждам страшна катастрофа. Но аз се молих, заминах и после виждах една звезда да свети от лявата страна над крилото, пулсираща светлина над крилото. И си казах, ангела ни пази. Няма страшно. Но е страшно, когато ангелът постъпи, когато хората са самонадеяни и тръгнат на своя воля, не искат да чуват, не искат да слушат за Бога. И така да се молиме през настъпващата година да не бъде.
това, което Господ е дал на тая сестра. Наводнения, разрушения да не бъде. Но Господ да ни даде мир в България, да издигне управници, които да бъдат мъдри. Ние се молихме в събота, обаче Панчо каза, че не могат да бъдат мъдри, защото нямат страх от Бога. Понеже начало на мъдростта е страх от Бога. И ако те нямат страх от Бога, не могат да бъдат мъдри. Те може да знаят много, да имат знания, да големи експерти, специалисти. И сега, нали, се заговори за правителство на експерти. Еми, кое правителство е без експерти? Може ли едно правителство да бъде без експерти, да ги съберат от улица и да ги направят министри? Ми трябва да бъдат експерти, разбира се, всеки в своята си област. Но да ни надари Господ с управници, които имат страх от Бога, която е начало на мъдрост, за да има благословение върху цялата ни страна, а пък ние ще се молим едни за други, за да може Божият дух да бъде върху и Божието помазание върху домовете ни, върху роднините ни, върху самите нас, за да устояваме срещу всичко това, което има да дойде. И я знаем от писанията, пък и история на църквата, че всички апостоли, с изключение на апостол Йон, станаха мъченици за вярата. И така, тия мъченици трябва да взимаме пример от тях на твърдост, на устояване, да не се огъваме във вярата, защото ще бъдем изпитани и вече говорихме нощи по този въпрос, не можем да бъдем 50%. Тук едно момиче дойде и казва, искам да си намеря другар да съм жена, но искам да бъде 100% християни. Не 50%, не 70%, да бъде 100% християни. И така Господ иска ние да бъдем такива християни, 100% не половин. Половината християни, половината антихристи или половината християни, половината вярващи, половината невярващи. Не може. Ели ще бъдем християни и ще устоим верни до край като дякон Стефан, ели ще се огънеме и тогава знаете какво става с тия, които отстъпват. Апостол Павел казва, праведният чрез вярата си ще бъде жив. Той цитира пророк Исаия, ако не се лъжа. Но, ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. И който се отклони, отклонява се за погибел. И около нас виждаме колко хора се отклониха за погибел. И ние се молиме за тия хора. Слагат бележки тук, но аз знам живота им. И знам, че те не се каят, тия хора, за които родителите им дават бележките. И момичетата и момчета блудстват. И ние се молиме Бог да ги благослови. А на мене ми Господ ми каза, вратите на ада са отворени пред ония, които считат блудството и преводейството за нищо. Вратите са отворени. Колкото и дарби да имат, каквито и да имат. А вие знаете какво е сега по целия свят. По целия свят. Да се молиме Господ да ни опази, да избегнем все, що има да стане в България и по целия свят. Да ни опази от зло. Имам тук няколко... Вече не мога да пиша, пиши, той пиши, он пиши и те станаха 200 души. Не може, пише ми само за тая вечер.
които са се обадили, пишеме и ще се молиме за тях и за по-тежки случаи. Така. Преди малко се обади брат Кънчо, той идва тук, е там некъде сяда от време на време, да се молиме за него и за майка му, която е с висока температура, много отпаднала, много немощна. Продължаваме да се молим и за Мариано от Ахелое. Той се подобрява. За Тодор, който е зет на сестра Галя, обади се, че има главоболие и атаки в мислите. Искам да ви кажа, понеже много хора се оплакват от тия атаки на последно в мислите, лукавия се набъква в мислите им, пейте повече сионските песни. Пейте повече песни и те не могат да се бъркат мислите. И ще видите, че като през дена пеете 2-3 часа, след това тия мелодии са в главите ви, защото това е прославяне на Бога. Щом се появи такава мисъл, почва да пее. Жив Господ! Свят, свят Господ Бог Савоти, той ще побегне. Но има причина, за да те атакува отворена вратичка, някаква вратичка. Или гледаш порнографски филм, или гледаш филм на ужасите, или гледаш Междузвездни войни. Трябва да ви кажа, че тия Междузвездни войни се правят от окултисти. Също порнографските филми се правят от окултисти. И когато хората гледат, ние се молиме за един такъв Стоян. Още го питам, гледаш ли порнография? Е, кой не гледа? Еми аз не гледам. Не ме интересува, че кой не гледа ви? Телевизията е пълна с такива програми. Пълна. Интернет пълен. Ами оттам са дошли дяволите. Тия хора, които ги снимат там, са окултисти и бесовете оттам влизат в домовете ви като нежелани квартиранти и почват да ви тормозат. Другата страна е, че отстъпвате от Евангелието, отстъпвате от Христовото учение. Отиваме по домовете, на масата Дан Браун. Какво е това? Подигравки с Господ Исус Христос. Еми в такъв дом ще чувате гласове и ще ви тормозят. Сега ще се помолиме за брат Стефан, днес е мой имен ден, от Макоцево. И му казвам, изхвърли ли там шестото клеймо? Дан Браун, той мълчи. Ще имаш проблеми, това щом ти седи в къщата. Това е богохулство. Отиваме в домове на евангелски християни. Те са против иконите. Нема картини, защото това били идоли. И влизам в един такъв дом, влизам в спалнята и е толкова голем портрет на Сталин. Това е евангелско семейство. Се молихме за тая жена, тя кротичка жена, Господ не е цели. Значи Исус Христос, образа и картината с образа на Исус е идол, а Сталин къв е. Отиваме с него в един друг дом, в цел раз другаря Путин и другаря Първанов. В цел раз, а икони няма. Икони няма. А ето иконите. Немам нищо против. Единият президент на България, он е президент на Русия. Любов между България и Русия. Ама Исус Христос го нема. Исус Христос го нема. Защото било идол. А тия какви са? Тие са човеци. Моите уважения към един и другият. А да не им е власт. Те са началници на тия народи. Ама не може бе, братя бе. Какво е това? Кажете ми.
или некој фудбалист там, залепили там некој фудбалист на стената, идол, идол. На времето се молих за Господи, има ли българския народ идоли? Има. Кои са идолите? Аспарухов и Котков. Аспарухов и Котков са идоли на българската младеж. И когато скандират там по стадиона, викат Гунди е Бог, Котков е Бог. А той е хъвеш сега, по-модерния. Бог ли е? Стоичков е Бог. Но богове ли са това, бе, хора? Ама оттам идват проблемите. Ма Бог е ревнив. Или некой политик, той е Бог. Или Желю Желев е Бог. Не че трябва да ги хулим, е. Нито Желю Желев, нито Путин, нито... Нали, моето уважение, ама щом си ги залепил там, а Исус не смееш да го сложиш там. Защо? Отидеме да се молиме за един доктор, ами отидеме, молиме се, подобри се. Мине и малко време, влуши се. А жена му работеше в завод 6 септември и ме познаваше. И викам, нещо става тук, като отидеме при доктора, над леглото му Исус Христос, Гециманската градина, над леглото му. Един ден викам на моите приятели и братята, дай да посетим този доктор, внезапно, без да се обажда. Отидаме, отварихме, картината я няма. Викам на майка му, абе, тук имаше една картина над леглото на доктора, къде е сега? Тя извади един шкаф там, оп, извади картина. А защо е тук? Еми, защото идват негови колеги, вика, и е неудобно от колегите му да разберат, че той, че сина ми, вика, вярва Бог. Е, кво е това от колеги? Какви са тия колеги? Какви са тия колеги? Трамуваме се. А вижте какво правят мюсулманите. Не се срамува и не се страхува. Нито се срамува, нито се страхува да каже Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. А ние се страхуваме да кажем, че Бог е велик и Исус е спасител на човека. Защо? Ма защото ще ни се присмеят. И ще кажат, той не е добре. Той не е добре. И сега нещо, днеска бях се сетил за някои хора, дето искам и това да ви кажа, че съществува предание, което аз не го вярвах, но сега го вярвам. Когато Исус Христос изцелява болния при капалната витезда, той му казва, иди си не съгрешавай вече да не те сполети нещо по-лошо. Но съществува предание, че този човек след това казал на фарисеите, кой му казал да вземе дрехата и да си ходи, и те са му казали, той няма право, в събота нямаш право да си взимаш дрехата и постелката и така нататък. И след като оздравял, станал слуга на първосвещеник. И когато арестували Исус, същия този човек ударил плесник на Исус и казал, познай кой те удари. Вие вярвате ли ми това? Аз не го повярвам. Обаче Господ ми направи така, че да го повярвам. Нали? На мене не са ми удрали плесници, обаче хора, за които съм се молил и съм постил, и те са били изцерени от неизлечими болести, съм ги чувал след това да говорят против мен и директно да ме оскърбяват.
Какво означава това и каква е задачата на това нещо? Когато се молих за изцелението на Мария Решинкова, която припадаше всеки ден и лицето й беше в рани от епилепсия, демона, и тя беше изцелена, настрой първо целият род и всичките роднини ги настрой срещу мене. А те се опитаха да настроят и баща ми срещу мене, но той не се пана на въдицата им. И когато един от там, една негова жена на негов първи братовчет, нещо се съдаха там и тя казала в съда: господин съдя, имайте преди, че сина му на този човек е евангелист. Съдийка била, съдийката казала: на вас никой не ми е дал думата да се обаждате и мен това не ме интересува, на кой сина му какъв е. И тая жена пристига, тая жена беше християнка, 50-ната църква редовно ходеше на зъбчета. Пристига дома у нас, баща ме отворил вратата и казал: вън, Юдо Искариотска, ти ли ще говориш против сина ми? И се опитваха, и по едно време аз немах и опит тогава, казах само в мислите си. Защото след като оздравя Мария, започна да припада една друга жена наблизо, която беше наблизо от същото заболяване. Духа излезна от Мария и влезна в другата жена. И като ме нападаха, аз си казах: Господи, каква полза има от тия изцеления, щом духа влиза в другата жена? И когато казах това пред Бога, тогава чух: ако се разкаиваш за благодеянието, ползата от него се губи. И тогава духа се върна, излезна от оная жена и се върна върху Мария. Историята е дълга. Родителите казаха, че тя ще оздравее като е ожена, защото Ванга е казала така. Ожениха, тя още повече падаше. Ванга е казала, че като забременее ще спре да припада, още по-тежко беше състоянието й. И я намериха ударена и убита от някаква кола, явно сатана я фърлил пред колата. И като знам този случай, сега се сещам за някои мои братя, за които съм се молил и съм постил и съм викал към Бога, и Бог ги изцерил, че след като са били изцерени, са се опочили срещу мен. Знам го. Нали? И съм чувал думи и срещу мене са изговаряли и така нататък. И затова повярвах, че е възможно тоя изцерен да е ударил Исус и да му е казал: познай кой те удари. И затова не се очудвам на тия тук убийци, които са убили дякон Стефан с камъни, защото са били вярващи хора. Нали? И какво им разказа той? Всичко това, което го обвиняваха, не беше верно. За Моисей, за Авраам, за Бог, как се открил на бащите, за Йосиф, за всичко това, което те вярваха, това вярваше и той. Убиха го, защото има такъв дух на антихриста, който може да влезне в един безбожник, но може да изпълни един християнин с такъв дух на антихриста и този дух да го накара да си мисли, че когато убива някои християни, изпълнява Божията воля. Така е написано, че върши Божията воля. И такива убийства е имало и ние знаем за войните, които са съществували между католици и протестанти, между католици и православни, и се е проливала кръв. И тая кръв вика за отмъщение пред Бога.
И тия католици, и тия православни, и тия протестанти, които са убивали, убивали братята си, какви християни са, не знам дали знаете за Богдан Хмелницки, който е воювал, той е украинец, е воювал срещу Полша и колко католици избил и колко евреи избил. Историята майче е около 100 000 евреи. И колко католици са пак избивали православни, защото искали да наложат на Украина и на Беларус, там и на Русия католичество. За какво? Да се избият, да проливат кръв. Защо ви говоря това? Защото той дух на тия убийци продължава да вилне. И това е духа на Антихриста. И това е духа на Сатаната. Да настройва другите и повтарям, много ми хареса на професор Калин Янакиев. Моля ми се, не ме учете да ставам мразещ християнин. Не искам да бъда мразещ християнин. Не искам да мразя, и аз го казвам, не искам да мразя католици, православни, баптисти, методисти. Не искам да ги мразя, искам да ги обичам. Не искам да мразя никакви човеци, каквито и ще да са се заблудили от едно или друго религиозно учение. Не искам да мразя мюсюлманите, защото ни се втълпява сега, че мюсюлманите са антихристите и от те ще дойде антихриста, нали ще бъде възцарен и те ще сега ще нападнат Европа и ще започне избиването на християните, взривяването на църквите им и така нататък. Какво да правим? Да ги намразим? Да мразим и мюсюлманите. Не може да ги мразим, защото Господ казва, че трябва да ги обичам. Трябва да ги обичам. Араби, турци, каквито и да са гърци, роми, гагаузи, татари. Един ден дойде дома един младеж и казва: аз съм татарин. Абе, какъв татарин? В България има ли татари? Има. Има някъде в Лудогорието едно село, което са си татари. Те са мюсюлмани, татари, обаче той е приел Господ Исус Христос, иска да говори с мене, задава ми един куп въпроси, интересува се, гори от желание. Така че познаваме един татарин, който е християнин, не станал християнин. И знаете, тук идваха турци. Трябва да ги почитаме, уважаваме. Сега някои хитруват. Те хитруват за себе си. И така, да бъдем като дякон Стефан, а не като убийците. А не като убийците. Вижте какво свидетелстваха лъжесвидетели. Той хули Мойсей и Бога. Къде го е похулил Мойсей и Бога? Хули Мойсей и Бога. И нека да не се и връзваме вече на тия номера на антихристите, защото техната задача е едни други да се мразиме, едни други да се ненавиждаме и ако може пък и едни други да се трепеме. Това е техната задача на духа на антихриста. Сатана е използвал човеци за проливане на реки от човешка кръв около 200 милиона жители на планетата са избити през Втората световна война. 200 милиона. Не само през Втората световна, има 70 милиона, просто китайците, които малце дуни степа, по съвета на Сталин, пусна затворниците от затворите, крадци, разбойници, въоръжи ги, направи революцията и после по съвета на Сталин същите, които са извършили революцията, ги изтрепал. Това е революцията в Китай. И Китай върви напред.
и Китай върви напред. Ама кръвта на избитите вика за отмъщение. И така да се каеме българите и да викаме милост Господи за убитите българи. За убитите българи в България. Не се говори за това. За избитите свещеници, монахиня Валентина, има няколко книги, действителни случаи. Свещеници, които са били разпъвани на кръст, които са били избивани с камъни, такъв е свещеника в село Охойца. Разпънали са го на кръст и са го сложили там една кариера и са го избили с камъни. Аз знам за един свещеник пък на Саранци, който са го запали и са го изгорили горе. И са го изгорили жив. И то пред сина му. Сина му вързан до едно дърво и там баща му горе жив. И ние се чудиме защо върху България има проклятие. Ами ето тия жертви викат за отмъщение. И защо пак Светия Синод мълчи за тия хора? Защо не ги канонизира? Защо не каже, че тия хора са мъченици? Избити заради убежденията си и за това, че не са поискали да се откажат от вярата си. Но така е и ще бъде и занапред, ще има такива мъченици, като епископ ли беше Борис в какъв беше град там, Благоевград, преди какво беше? Един пиян свещеник го е застрелил в църквата, защото това е човек, който е знал 5-6 перфектно езици, много интелигентен, много образован. Такива хора са ги трепали нарочно. Чули сме, аз съм слушал, понеже ходех в Самоков и проповядвах и съм чувал какво чудо е било там. Самоков е било средище на християнска просвета. Ходили са от Рилския манастир монаси, епископи и са проповядвали в целия град. Имало евангелски църкви, от тук са идвали от София, са проповядвали там. И точно на 9 и след 9 цялата интелигенция е била закарана на Черната скала и била избита. И не знам, разказваха там, нали, за убиеца, който ги е бутал от Черната скала. След това е станал генерал. Генерал от Държавна сигурност. Но Бог е направил, че един аптекар, въпреки, че са го бутнали там от скалата, е оцелял. И сега при промени той се появява в Самоков. Генералът се окъпва, извърсва се, стяга се с генералската униформа и с медалите и се гръмва. А избитата интелигенция, а избития народ вика за отмъщение. Вика за отмъщение. И затова нека се молиме, Господ ни е дал шанс. Господи, обичам българския народ, обичам България, но не желая да имам нищо общо с убийците на българския народ. Които и да са те. Нали аз ви казах да молих се, тук сестра Мария предложи, да се молиме Бог да спре. Пак пише скоро, че около 1000 души и тая година са загинали по шосетата. Да спре загиването на тия хора. И тогава ми беше показано, че там на един завой на Саранския баир има един много остър завой, той е може би 180 градуса. Не е 90, а е почти 180. Съм виждал там няколко катастрофи. Един трактор беше обърнен, коли съм виждал обърнали. Брат Томи там майче, нещо закъса.
Но малко по-нагоре има един паметник. А това е паметника на избитите комунисти преди 9. И аз сънувам сън, че съм там и чувам глас от небето и казвам: кръвта на тези избити хора вика за отмъщение. И тук ще продължава да има катастрофа. Кръвта на тези избити вика за отмъщение. Кои ще бъдат тия, дето ще катастрофа? Децата и внуците на тия, които са ги избили. А те са били комунисти, партизани ли, ятаци, какви са били, но са избити. А след 9 пък други са избивани. Е, това ли е мъдростта? Това ли е пътя към прогреса? Едни и други да се трепеме. И така нека помниме дякон Стефан, първия мъченик на църквата. Той видя небето отворено. Дай Боже всеки един от нас, когато дойде времето да си отидем от тая земя, да видиме небето отворено. Да не бъде да видиме земята отворена, а да видиме небето отворено и да видиме нашия Господ и Спасител да стои отдясно на силата, отдясно на Бог Отец. Бог да ни благослови. Сега ще се молиме. Ето има един списък тук. Така Кънчо и майка му, Мариан, Теодор, Петя, Стоян, Натаня, Яни, Надежда за детенце, Наско и Деси в Германия, за Деси се молим, има проблеми. Валери и дома му в Германия, Методи и дъщерите в САЩ, Георги в САЩ, Никола в Чехия, Румена, Мишо и Тодор Вилар, Кристина 3-годишна, с критично състояние, Господ да се смени в това детенце. Кристина предложи го Бойка, голямата Бойка. Кристиан, да се молиме, Кристиан. За брат Пламен казва, въпреки операцията имам проблем. Ще се молим и за всички вас, за брат Тодор. Много зле е Теодора, нали? Даже обърква се в говора, ние по пътя говорихме за Теодора. Брат ти е по-добре, излиза да пазарува, но тя не е добре. Какво да кажем за Теодора? Бог я употребяваше, имаше видение, откровения, отстъпление. А ония, които се дърпат назад, пише тук, дърпат се назад за погибел. Ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Не желаеме злото на Теодора. Но ето тя се обръква на мило и не знае какво да говори вече. Нема връщане назад. Или сме християни, или сме антихристи. Нема връщане. Добре, други нужди. За брат Христо ще се молиме. За Петя. Да. Имам една жена ли е. Вчера се пребрал, роди ми се внучка. Вчера си дойде в къщи, да се помолим за благословение. Амин, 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 да е жива и здрава внучката. И тя се ражда на Рождество Христово. За Имела. Да се молим и за Имела е много зле. Брат Петър, ти ме спомена мене вътре. Теодор. Да, Теодор, да. Обаче искам и за сина ми. Защото и той е така някакъв дух, който напада като непослушание и като гняв в мене. Може би от мене тръгват нещата, не знам. Сега имам да те попитам нещо. Ние идвахме във вас и ти ми даде една книга с разни масонски символи и... Та книга е енциклопедия на знаците. Енциклопедия на какво? На знаците. На знаците. На знаците. В нея са събрани всички възможни символи.
И когато ти трябва да разбереш някакъв символ, какъв е, отваряш и казваш, аха, този символ го ползват масоните. Е, за какво ти, ти трябва на тебе да, на масоните да им знаеш знаци? Не ми трябва. За какво ти? Ми ще види, аз не помня дали... Ама и при дъщерята има нещо такова. Е, моля ти се. Вече не. Не е точно такава, ама подобна. Е, ми ще види, ако имам, ще... Ама виж и свърлия, той е взема Жоро. Да я гледа, да гледа. Гръцката митология беше, гръцката митология. Ама и митологията за какво ви е, бе? Това са фалшиви букове. Бог казва, никакъв фалшив Бог да не се произнася в дома ви. Никакъв. Сатурн, Марс, не знам какъв, Венера. Всичко това са фалшиви богове. И за какво ви са това и след от дома? Книги за извънземни. А, извънземни. Нема извънземни, има извън поднебесни. Има поднебесни. Подземни. Ама вижте сега. Вчера и днеска на Рождество Христово Канал 2 бълва Хари Потър. По цял ден Хари Потър. Какво е това? Проклятие за България. Какво е Хари Потър? Магьосник. И магьоснически формули. И хората говорят, които разбират, казват направо, децата ги използват и се натоварват. И България, трети, четвърти човек, всеки четвърти човек има психични проблеми. Оттам са. Оттам. Ама ние не трябва да им съучастваме. Очистете домовете си. Добре, брат Тодор, се молиме Господ да благослови сина ти и теб. Други нужди. Щитовидните жлези на Имела и на Елия и други, ако има. Казвам ви, щитовидните жлези, голяма част от жените в България имат проблеми. И това е от радиацията. Нема що да се крие. И тия, дето скриха радиацията, те са виновни, трябва да се покаят и трябва да излезат и да кажат. Жените на България страдат голема част от радиацията, защото ако те беха се пазили и управниците беха казали не яще салати, не яще това, не пийте вода, тия дни щеха да се опазят. А сега народа болен. Брат Петре, четох някакво в интернета нещо да? От това повод за проблеми, когато имат жените с слабините, с яйчници, матки и такова, повечето проблеми идват, защото са правили аборти. Ей това, това също има значение, защото е грях. Това е убийство. Добре, друг. Брат Христо. Пак и пак ще повтарям за милост от Бога, за освобождение България от духа на Антихриста, за защита на сиромаци, вдовици, сираци от грабители, притеснители, угнетители. Господ да ни опази от тия нови грипове, защото те са проклети от греховете ни, да ни пази от тия болести. И сега аз трябва да го изповядвам, понеже чувам гласове. Е сега като потух в автобуса, чух, че скоро в България пак ще има траурнини. Това не е от мене. И ако не е от Бога, да се маха от мене. Ако от Бога, да се молим, Господ да покаже милост. Амин. Моите лични проблеми... Еми, се молиме, Господи, милост за България. Милост. Треба да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност и в днешния ден да си спомним за тебе и за твоите слуги. Днес си спомнихме за твоя първ мъченик Стефан, който беше убит като твой свидетел и ти го прие в небето. Господи, молиме те, помогни ни да помним, че се намираме в един чуд свят и си ни пуснал като агнета между вълци. Молиме те, Господи, да се смилиш за домовете ни, да ни опазиш, да се смилиш за града ни, в който живеем и да го опазиш от катастрофални земетресения, бедствия.
Молиме Те да благослови страната ни с мир. Молиме Те да даваш на време дъжд. Да даваш на време слънце за страната и за нивите и за земеделците и за скотоводците. Господи, ние Те молиме да ни дадеш наистина управници, които имат страх от Бога. Амин. И ако имат страх от Бога, Ти ще ги надариш и с мъдрост, защото е писано, че при мъдър цар целият народ благоденства, а при глупави управници целият народ страда. И затова Те молиме, не ни наказвай с глупави управници, а ни дай мъдър ръководител. Молиме Те за брат Кънчо и за майка му, пази го, помагай му, тя е с висока температура, страхотна немощ и цари от този вирус, да измре вирусите, да измрат в тялото и тя да бъде очистена чрез огъня на Святия Дух. Молиме Те за Мариан, да чуеме, че вече е станал и се разхожда. Молиме Те за брат Тодор, който е между нас, премахни главоболието и цари сина му и цари целия му дом, съпругата му, мир и радост дай в този дом. Но ако има такива идоли или книги, които величаят убийците, дай му, Господи, сила да ги свърли. Молиме Те за Петя и цари коляното и цари и окото и, Господи, невъзможното за човеците е възможно за Тебе. И цари го това момиче, Господи, моля Те, за да се прослави името Ти в Твоя дом, а и между нас. Смили се за Стоян, който има проблеми и тикове, и явно го атакуват някакви нечисти духове. Той подценява порнографията, но покажи му какво се случва, когато гледа порнография. Смили се над майка му Таня, Господи, и дай спасително покаяние, сила да изповяда греховете си и да ги остави. Милост за това хубаво момче Яни, и цари го, Господи, от атаките на лукавия, и цари го, Господи, от нечестивите духове, които го притесняват. Милост за надежда, Господи, ето ние чуваме, че сме се молили за некои семейства и Ти си ги благословил с деца. Молиме Те да благословиш Надежда и Виктор също с детенце. Милост за сестра Деси, която е в Германия, и цари кръста и цари ставите и костите й. Благослови нас, кои цели им дом и момченцето им, Господи. Лекарите казваха, че не може да роди и тя и не трябва да ражда, но ето те имат детенце. Молиме Те за Валери и целия му дом. Тримата му синове, Господи, благослови ги. Милост за Методи и двете му дъщери. Благослови ги там, те са далече, едните и другите в Германия и САЩ. Молиме Те за Георги, благодариме Ти, че го освободи, го и цари от един нечист дух, който го измъчваше. И сега Те молиме да го освободиш и от този дух на гняв. Господи, Ти си от Бог отблизо и отдалече. Благослови Георги и семейството му. Милост за брат Никола, Росица и двамата им синове, снахите и внуците им в Чехия. Благослови ги, употребявай ги на Божията нива. Господи, благослови Румяна, Мишо и Тодор в Пилар. Доведи Мишо до спасително покаяние. Милост за това детенце, което се намира в критично състояние на командно дишане, 3-годишно детенце Кристина, смили се за него. Господи, помилува и Кристиан, внука на брат Пламен, също Те молиме и за самия брат Пламен, да изцели сърцето му, да го укрепиш. Молиме Те за брат Христо, за неговите проблеми и нужди, и ето той чува някакъв глас,
че ще има траурни дни в България и ние те молиме тези траурни дни да ни отминат. И особено те молиме сега за нова година, за празниците, да има мир и спокойствие в България. Господи, помилвай всеки един от нас. Душе святи мини сега от глава на глава и от сърце на сърце. Посети ни със Твоята сила и очисти ни от всичко това, което ни отклонява от Тебе. Изпълни ни със силата си, Душе святи, и слава да бъде на името Ти. И цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Господи, насилите бъди с нас и ръководи ни и молиме Те, чуй нашите молитви за нашите роднини по плът. Дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Молиме Те за сестра Имела, Господи, Ти си сътворил тази щитовидна жлеза. Ти си сътворил лимфните възли и цари ръката и цари щитовидната жлеза. Милост за сестра Елия, Господи, и цари я и помилвай, и цари щитовидната жлеза. Възстанови я, Господи. Ако в резултат на радиацията е увредена, ние те молиме да я очистиш от радиацията, защото съм уверен и твърдо вярвам, че самият аз бе хранен с изотопи и ти ме опази, ме защити, въпреки че имах проблеми, но ето стоя жив и здрав пред теб. Моля те, тия, които ме нахраниха с изотопите, да ги докараш до покаяние и да им простиш и да не им зачиташ този грях, но да ги докараш до покаяние, да бъдат спасени душите им. Господи, смили се и помилвай и брат Антонио и цари крака му и дай му съвършено здраве. Молиме Ти и за детенцето им, Теодор. Господи, пази го от всякакво зло. Нека да расте живо, здраво и радостно. Господи, благослови всички Твои люди. Молиме Ти за ония, които са искали да дойдат, но по една или друга причина не са дошли между нас. Там, където са, на работни места, или в домовете, или в болниците, усети ги и изпълни ги със силата си да усета Твоето присъствие. Господи, слава Тебе! Между нас е сестра Иванка, която е на количка в тежко състояние и ние те молиме да я развържиш, да я освободиш, да я цариш, да унищожиш всякакви проклятия, всякакви нечестиви духове, които са я вързани, за да бъде развързана, освободена и царена. Благослови, Господи, и синовете й там, където е нейният син в Англия или къде, помагай му, а наради дай мъдро сили и здраве, Господи, за да може да помага на майка си. Господи, Ти знаеш, че между нас има някои млади хора, които искат, като Сашо, като Росен, като Ясен, като други, които искат да имат семейство. И затова ние те молиме да ги срещнеш с подходящи другарки в живота. Но бъди Ти сватовникът. Господи, дай им да разберат какво трябва да искат от Тебе. Какво да поискат, за да не сгрешат, защото аз съм свидетел на такива, които поискаха нещо, което не беше от голямо значение и Ти им го даде и сега не го дуват. Ние те молиме, Господи, защото Ти казваш както искате, каквото искате, това получават. Мъдрост им дай да знаят какво търсят и какво искат. Благослови ги и надари ги с Господи, с другарки и с другари през настъпващата година да създадат здрави християнски семейства и да се радват на мир, на радост и на любов в домовете. Помилвай, Господи, всеки един от нас и нека Твоят мир и Твоята благодат да ни придружават
през настъпващата година. Молиме Те за мир в Израел, молиме Те за мир в България, молиме Те и за мир в Сирия. Господи, смили се над тия, които са разпръснати по целия свят, преследвани и гонени заради вярата им. Молиме Те за християните в Етиопия, в Египет, в Сирия, в Нигерия, които са преследвани заради убежденията и вярата си. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни и пази ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче святи и праведни. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има видение, откровение, казвам. За брат Тодор. Да, брат Тодор. Ти си техник. Има един такъв спрей, да се натиска, да, с тръбичка, използват го монтьорите за... Да развиват как? Да, е такова нещо, виждам, ама не виждам какво ти точно пише на самата бутилка. За сестра Имейл. За кой? Имейл. Ами, тия светските детски приказки има там за Баба Яга. Една къщичка на кокоши крак. Къщичка на Баба Яга. Това се рада, има и ги гьосничи се рада. Е, тя има внучки. Сигурно има такива Баби Яги. И за сестра... Значи... Иван. Да. Радко се трябва. Здравей, Иван. Нали на Рати, майка? Радко. Боя нож. Един такъв голем нож, брат Петре, дето са фармите ги слагат. Вместо щико. Е такъв голем нож. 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 Стоманен. Не знам, да не е операция нещо да си. Когато се моли за снабдяване на нуждите, чувам думите: елате всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. За Петя виждам един вълк, който тича напред-назад. Да не е белия зъб, да не гледа белия зъб. За Мишо, Тодор и Румяна виждам мъже, облечени в народни носи, играят хоро. Не е хубаво хорото. Има малко проблем там. С Мишо има нещо малко подобрени. Лекарите са му казали, ако продължи да пие, ще умре. И той се оплашил и спрял. За брат Христо
Виждам го да кара каруца и чувам две думи. Смени каруцата. Смени каруцата. Освен това, виждам един войник в парадна униформа да марширува. Така трябва да бъде. Вместо каруцар става и войник, брат. Отровителите, твоите отровители, горко им. И горко имам. Така. И за търсещите партньори една котва. Котва, вяра, символ на вярата. Повярвайте и обаче търсете, защото Исус каза. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Брат... За имейла, като се молих на един лъв, брат Петре, обикаля, един лъв, така... Бе, демон е тоя лъв. Преди това за този човек Стефан и се казваше, който... Стефан, да. За него виждам същия лъв, един цвета на лъва, само че малко по-особена физиономия беше, е, че същия лъв го виждам. И сега... Значи ти като се моли за имейла, след това се моли за Ели. Така, той е същия лъв, гледа надолу, а надолу някаква пропаст ли и гледа надолу някъде. Гледа, той лъв гледа надолу. Ето така. Да върви там надолу да се маха от имейла и от Елия. И за... Тя няма проблем с щитовидната. Какво? Тя няма проблем, проблем с щитовидната. Те няма. Имейла ли? Да. Не е щитовидната. За мен ти посочиш. А ти казаш, и това видам да за теб. Не, за нея, за ръката и... Е, тя има с тия... Какви беха тия? Лимфните възли, възпалени и на ръцете и краката и, и болки, и... има и нападения. Открили са липса на витамин B12. Липса на витамин. Тия от групата B и това предизвиквало немощ. Други проблеми и за ваше ръководство. И... Та вече много лъвове, не знам какво. Еми, Сатана ми каза, като ви кажеш лъв и търси кого да погълна. И за Ради, за майка. Да. Виждам, като изкопана яма в земята, яма на така дълбочки, там некъде долу тече вода вътре в ямата. Вода. Вода тече от един чучур, ама ямата бая дълбока, така и гледам отгоре, един чучур и вътре тече, нали, събрало се долу на дъното вода и тече. Ами жадна трябва да бъдеш. Който е жаден да дойде при мене, казва Господ. Защото ако не си жадна за Божието Слово и да го говорим и да го слушаш, то нема ефект. Така, друг има ли някакви нещо? Ми да се изправим и да завършим. Да. Искам само да кажа. За детенцето на внучето. Как си го... За самото искам да кажа. Да. Че почтих, не знам дали е от Бога или от нещо друго, но усещам почти през цялото време един хубав ароматен въздух. Дали имаше някакъв... Ами от Бога е сигурно. От Бога? Дай Боже. Дай Боже. Това е. Господи, молиме Те и за детенце, за внучето на брат Виктор. Благослови съпругата му, децата му, внучето да расте живо и здраво. И Те молиме и за всички деца на България. Молиме Те, сега има много деца болни от грип. Помилвай децата на България да не получават усложнения от грипа, да не стигат до плевмони и други осложнения. Господи, смамри тоя демон на грипа, защото той е като мор върху България. Моля Те, вдигни тоя мор от България, Господи, слава да бъде ни. Халилуя, слава Тебе, Господи помилуй. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух,
да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Алилуя. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С народа ни Амин. И църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. За демона на грипа кукери играят. Ами кукери докарват тия дяволи. Но аз усетих помазане, което така казах, нали, това е демон на грип, да напусне, явно е демон. Това е демон. Пратене за мор върху България. Защото това е народ, не се. Знаете там за Израел, какво каза? Мор, меч и още едно, три неща. Глад, мор и меч. Глад, мор и меч.